по-високи, по... циганите са по-много умни от вас, бе, буклуци такива. Така че вие не се сравнявайте с циганите. Вие на циганите можете само лайната да, ми, да им ядете. Друго нищо не можете да правите. Да ви се навиди на простите българи, да му се изпикая на Васил Левски в гроба, да му се изпикая. Мале, аз ако знам къде е Васил Левски, къде му е гроба, директно ще му се изпикая на лицето, на гроба ще му се изпикая. Я оставя тук по-какво се вижда. Те, че вие сте смотаняци, това е гнусни българи, смотани с чадията такива. Не ме плашете. Еро, ето тук съм, аре, какво ще ми направите да видя? Какво ще ми направите, бе, гнусни такива изчадията? Какво ще ми направите? Нищо няма да ми, да ми направите. Просто вие сте гнусни помияри. Разбирате ли ме? Майка ви смотана да има. Простаци такива гнусни. Не се виждам нищо на празно, светиш. Тапанари смотани. Това мястото ви е в кенефа, гнусни. Мърши такива. Вие сте простаци, простаци, ще се умрете. Заболя ви истината просто, която аз изразих мнението си. Толкова сгадно ви заболя, толкова не ви изнесе истината да ви еба, майката гнусна да ви еба, смотана да ви еба, да ви се изплюе в лицето, в дъртите ви майки, в бабите ви, в лицето да, се, да им се изпикава, да ви сера на бабите ви, на дядовците ви, в устите да им сера. Българи, ако ме гледате, майка ви да еба, гнусни българи, дразня ли ви с устата? Дразня ли ви с миризливата ми уста? Вие моята миризлива уста не можете да я имате, защото моята уста мириши на хубаво, а вашата уста мириши на лайна, защото вие ядете само лайна, бе, гнусни българи. Ю, България, добре, че не съм в България. Гнусна е от тая шибаната България. Никога, ама никога няма да вървя там. Никога няма да стъпя в България. Голяма дума каза. Никога, ама никога просто. Тапанари смотани сте вие. Буклуци такива. Да ви сера на остата. Човек, махни го. Простаци сте. Простаци, ще се умрете. Тапанари гнусни сте. Да ви сера на остата, да ви сера. В устата да ви се изпикая, тапанари смотани. Гнусти, гнусни сте, вие сте гнусни, вие като циганите не може да сте, да му сера на Бойко Борисов устата да му сера. Тапанари гнусни, да сера на Васил Левски на устата му да сера. Простаци шибани, говнота, говнета такива, гнусни идиоти такива сте вие, идиоти, изчадията сте вие, гнусни такива. Не подобрите и тапанари сте вие просто, тапанари и тапанари ще си умрете. Ари, тука съм, боже ми направите бе, ще си мечтаете да ми намерите, гнусни българи. Аз от гнусни българи нямам страх, ама не искам да се доближавам до тъпи българи, защото ще хвана някой бактерия. Имайте шанса да дойдете, да ме видите, направо ще ви вкарам брадвата в газа. Казвам ви, направо ще ви мушна някакъв кол в главата, в устата. Ще станете на цигани, майка ви да е багнусни, копелета такива, простаци, идиоти такива. Аз в България никога няма да стъпя. Тъпа България. Туша я. Стъпча с крак. С крак ще я стъпча. Ще сера в България на устата. В Индия смеща. Къде-къде Индия е по-хубава, отколкото България, бе, простаци, идиоти такива. Абе, вие кого плашите, бе, тапанари, да ви сера на устата, да ви сера аз в устата, да ви се изпикая, да ми ядете лайната, повръщанията да ми ядете. Суполите да ми ядете, бе, идиоти такива, да ви сера на устата, да ви сера в устата, да ви пръдна. Много сте ми жалки, копелета, българи, бе, гнусни, дявори такива. Да ви се изсера в устата, не може ли бе, педарази такива, да ви сера на устата, да ви сера, да ви еба устата бе, простаци, майките ви да еба, българските ви, гнусните ви майки да еба. Пресутутки. Простаци шибани, вие сте идиоти бе, идиоти сте, разбирате ли, идиоти сте и нищо не можете да ми направите, изнервихте се, изнервих ли ви, много ви